Замисляли ли сте се някога дали наистина живеем всички в един и същ свят? Представете си, че двама човека гледат един и същ филм, но единият се смее, а другият плаче. Така е и с живота ни. Истината е, че всеки от нас си създава своя собствена реалност, която отразява нашите мисли, чувства и нагласи. Дори да сме заобиколени от милиарди хора, всеки вижда и преживява света по свой начин. Например, ако аз съм човек, който търси спокойствие и хармония, ще започна да забелязвам повече хубави неща, ще срещам приятни хора и ще се чувствам по-щастлива, дори ако около мен има напрежение или конфликти. В същото време, всички ние създаваме и един общ свят, в който си говорим, работим заедно и споделяме моменти, като училището, в което всеки има различни приятели, но всички сме в една сграда. С времето обаче нашите лични светове започват да се различават все повече и повече, като когато приятели тръгнат по различни пътища и вече не се срещат толкова често. Вярвам, че идва момент, в който ще сме заобиколени само от хора, които мислят и усещат като нас, а онези, с които не си пасваме, просто ще изчезнат от нашия свят. Това не е магия, а естествен процес, точно както когато растем и сменяме средата си, за да се чувстваме добре и на мястото си. Благодаря ти, че беше част от този миг и ще се радвам да се абонираш за още вдъхновения. С благодарност, Зорница Сребрева.